сезон 3 смятате ли да имплементирате или да вложите някакви типове правила вътре в къщата, за да може да има възможност човек да се справи с коалиция? Тоест, ако играе не коалиционно и срещу него има изправена коалиция, която се опитва да го изгони, той да може под някаква форма да се защити, както в други формати, които коалициите са разрешени и имат такива. Под каква форма? Така ще изглежда се едно бутаме някой. Аз го разбрах се едно да се защити, номинираме Митко, обаче той да може да се спаси с битка, примерно. Да. Това ли примерно, да. Или трябва да е навсякъде, на всяка една номинация така, независимо дали е коалиционно гласуването или не, или не трябва да го има никъде. Защото ако ние решим да изгоним Ицака не коалиционно, да няма битка, не е честно, ако решим да го изгоним коалиционно. Трябва да е една. Да, то няма как да се разбере дали е коалиционно или не коалиционно. То винаги е коалиционно. Винаги е коалиционно. Просто ми идва от идеята на това, че много хора застанаха срещу факта, че КПД са коалиция или че в един момент са били фурнджийски лопати, са се обърнали и съответно са гласували коалиционно срещу Дидо. Но истината е, че нито Митака или Перти реално могат да се защитат без да направят коалиция от тяхната страна срещу това, което се случва срещу тях. Това е адски умно. Както и Дидо не може да се защити, ако си мисли, че вие ще гласувате еднакво. Точно, това е моят поинт, защото според мен трябва да има някакъв тип, поне за сезон 3, ако коалициите все още са разрешени, естествено за сезон 3, трябва да има някаква методология за справяне с коалиция, ако си самосиндикален играч. По този начин хора като Марианов, примерно, които не искат да играят коалиционно или като Ивка, могат да направят нещо, не да бъдат просто изгонени.